Здравейте, момичета! Днес ще направим една тренировка да корем, 15 минути и ще се постараем да се фокусираме върху всички мускули на корема. За първ път всъщност ще говоря по време на тренировката. Надявам се да е добре. На моменти може би звука ще изчезва, но ще видим. Ще започнем първо с малко загрявка. Както обикновено, че някакви листенца има тук. Както виждате, аз много съм на колянка, така че да сте чиста постелката, не се дразнете на това, моля. Сядаме и изправяме гърба. Дишваме, отваряме гърдите напред, бутаме бърдичката нагоре и дишваме и правим котешки гръб от седнало положение. Ще го направим още. Издишваме напред и издишваме назад. 2, 3, 4. Надявам се звука да е добре, не се надявам. 5, 6, 7. Последно вдишваме напред. 8. Връщаме се в неутрална позиция напред. Пускаме ръцете. Дишваме, вдигаме нагоре и издишваме и се отупваме надясно за 8 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дишваме, вдигаме напред, вдигаме нагоре отново, връщаме се напред и дишваме наляво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И връщаме отново нагоре. Отпускаме ръцете. Лягаме назад по гръб. Колко лица събрахме. Оставяме краката сгънати пред нас и отпускаме главата и ръцете до тялото. Дишваме, притискаме корема и таза надолу, да е залепен хубаво в постелката. И издишваме, вдигаме десния крак. Правим малки кръгчета навън. 1, 2, 3, 4. Сменяме посоката навътре. 5, 6, 7, 8. Пускаме десния крак. Дишваме още веднъж, вдигаме левия. И издишваме и правим малки кръгчета навън. 1, 2, 3, 4. Сменяме отново посоката навътре. 5, 6, 7, 8. Отпускаме. Дишваме, изпълваме ръцете назад. Стигаме се. И дишваме. И хващаме десния крак. Изпълваме левия във въздуха. Дишваме отново. И дишваме. Сменяме краката. 1. Брадичката е хубаво към гърдите. Я вдигаме нагоре. 2. Защото така ще натоварвате врата излишно. 3, 4, 5, 6, 7, 8. И връщаме главата назад. Отпускаме отново ръцете, а краката остават сгънати във въздуха. Дишваме. Уверяваме се, че кръвта е залепен в постелката и бавно пускаме десния крак надолу. Издишваме или пускаме крака до там, докъдето не се получава дупка под гърба. Може дори да е толкова само, но е важно да няма дупка. Връщаме обратно, дишваме и издишваме, сменяме с левия крак. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, 8 и връщаме обратно. Издишваме още веднъж и този път отпускаме крака и спъна долу. Издишваме, връщаме обратно и отново сменяме с левия. Отново пускаме гърба до там, докъдето не се получава дупка под гърба. 1, защото ако имате дупка отдолу, упражнението се обезмисля. 2, нещо ме лази. Добре, мравка. 3, 4, 5, 6, 7, 8 и връщаме краката обратно. Изпъваме ръцете нагоре и ще направим подобно упражнение, само че този път и с ръцете. Издишваме, отново пускаме дясната ръка заедно с левия крак, издишваме и връщаме обратно в центъра. Сменяме на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, последно, 8. Пускаме ръцете и ги слагаме зад главата. Дишваме още веднъж, вдигаме главата нагоре, издишваме, вдишваме отново, връщаме се настрани с левия лакът към дясното коляно и вдишваме, пускаме левия крак гънат надолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Връщаме главата в центъра и отпускаме краката заедно с главата назад. Изпъваме лявата ръка зад нас. Издишваме, вдигаме главата с помощта на дясната и издишваме, пускаме ръката настрани към дясното бедро. Връщаме обратно назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Малко ми е неудобна прическата. 8. Връщаме обратно назад и слагаме отново лявата ръка зад главата. Вдигаме отново краката, вдишваме още веднъж, издишваме, вдигаме главата от постелката и се обръщаме този път на другата страна. Събираме десния лакът към лявото коляно и пускаме десния крак надолу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и връщаме отново в центъра. Отпускаме назад. Изпъваме дясната ръка, пускаме краката, вдишваме, вдигаме с главата
И издишваме, пускаме дясната ръка към лявото бедро. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Връщаме ръката отново зад главата, вдигаме отново краката, вдишваме, обръщаме се отново с левия лакът към дясното коляно и вдишваме, пускаме левия крак и сменяме на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и отпускаме назад и фащаме колената към нас на момент. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и се изправяме. Слагаме ръцете сгънати в лактите. Дишаме, прибираме корема и таза навътре към нас. Едно притискате попа и се опитвате да го залепите за задната част на кръста. И вдигаме краката отново в въздуха. Дишваме, отваряме колената и издишваме, когато са настрани. Окей, имахме малък технически фал. И така, сега се изправяме и вдъваме ръцете в лактите. Дишваме, прибираме корема и таза навътре, сега ще се опитваме да залепим попа за задната част на нашия кръст. Дишваме, вдигаме отново краката, гънати на 90 градуса и издишваме, отваряме колената настрани и затваряме. 1. Също се старайте раменете да останат прави, да не потъваме и така, изправени. 2, 3, 4, 5, 6, 7 и последно задържаме колената настрани. 8. Вдишваме отново и бавно отпускаме пръстите надолу. Издишваме и вдигаме обратно нагоре. 1. Издишваме надолу и вдишваме нагоре. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Последно. 8. Връщаме нагоре, прибираме отново колената и отново изпъваме краката. Изпъваме десния, връщаме, издишваме и издишваме, изпъваме левия. 1. 2. 3. 4.
6, 7, 8, отпускаме, обръщаме се настрани и оставаме с дясната ръка в другата флакция. Слагаме лявата на кръста или я изпъваме нагоре, вдишваме и издишваме, стигаме бавно талията и връщаме обратно надолу. 1, аз ще сложа на кръста моята, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и задържаме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отпускаме бавно и се обръщаме на другата страна. Сгъваме лявата ръка в лакътя, слагаме дясната на кръста, вдишваме отново и издишваме, вдигаме талията. 1, 2, 3, сейчас не ще проталям, 4, 5, 6, 7, последно сдържаме горе, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отпускаме. И ще завършим с планките. Какво друго може? И отпуснахме. Сега ще направим планк. Само, че на лакти, защото не знам, китка много ме боли и да им съжаление няма да мога да правя както аз обичам. Дишваме, стигаме се в планк, слагаме ръцете една в друга или ги свиваме на юмручета, дишваме отново и издишваме, бутаме дупето нагоре и се връщаме обратно в планк. 1, 2, и сега вече станахме сензацията в парка. 3, 4, 5, 6, 7, последно ще останем в планк. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. И отпускаме. И сме готови. Само сега трябва да се застегнем малко. Така, ще направим русалка. Слагаме десния крак напред, левият крак назад. Пускаме дясната ръка, дишваме и издишваме и изгъваме дясната. И оставаме надясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стигаме нагоре и сменяме ръцете. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8. Сменяме краката, слагаме левия напред, десния назад. Слагаме лявата ръка до нас. Аз направо ще я вгъна, защото тази е проблемната китка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Стигаме се обратно, сменяме отново ръцете. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изправяме се. Свиваме отново краката и отново ще направим малко по-тискира в седнало положение. Вдишваме напред и издишваме. Само няколко пъти. Още това. И последно. Пускаме ръцете до нас, изправяме хубаво гърба. Вдишваме, хващаме ръцете нагоре и хубаво изпълваме гърба и ръцете и вдишваме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Отпускаме. Вдишваме още веднъж. Хубаво вдигаме ръцете, слагаме дланите една в друга. Благодарим си за днешната тренировка и вдишваме. Благодаря ви, че тренирахме отново заедно. Надявам се, моите тренировки да ви харесват. Ако е така, абонирайте се на канала ми, напишете ми коментар. Ще видим дали ще имам телефон, дали ще тук. Чао!